Екшън. Снимаш ли го? Да. Може да ги качим в Facebook. Кристи си, ще умреш. Веднъж се живее. Това е цяло. Дами и господа, това е Wasabi. А това е реакцията на Крисо. То се сменил, че не иска да ти покажа това. Ето това, чак. Влези. В момента е същия. А пак не се смени, Крис. Лицето му се промени цвета Ти си. не се ли учиш от опита поне? Не видя ли колко е гадно? Това ли се напие? Не. Да. Добре.